Здравейте отново с ваши теми и въпроси и техния коментар. Значи в тази сесия ще коментирам въпроса на Камен Янков, който пита дали е правилно според мен въвеждането на ограничения в аеродинамиката. Правилно ли беше премахването на гумите с канали и връщането към сликовете? Дали не трябваше правилата да се променят, да не се променят, за да остане толкова интересна формулата, колкото беше през 2007 година, когато се бореха Райконен, Алонсо, Хамилтън и така, всяко състезание имаше не съвсем предвидим завършек. Темата е много дълга, много интересна и специално ограниченията в аеродинамиката бяха наложени, защото огромна част от хората във Формула 1 прецениха и според мен напълно основателно, че аеродинамиката стана толкова доминиращ елемент за успеха, че практически останалите компоненти в автомобилите нямаха кой знае какво значение, като изключим гумите. Гумите с канали или без канали, според мен при никакви обстоятелства не биха могли да окажат кой знае какво значение върху развитието на спорта, ако изключим, разбира се, това, което Пирели бяха накарани да направят, те свръхмеки гуми, които да се пазят и което също е в момента е факт в формулата. Но гумите, при положение, че се отиде към един единствен производител, някак си останаха назад. И сега, при положение, че в продължение на практически едно десетилетие за движещите системи, двигателите бяха ограничени като развитие. Да, можеше по някакъв начин да се променят, но съвсем малко. Аеродинамиката остана полето, в което се решаваше всеки един от шампионатите. Всъщност, например, Red Bull спечелиха своите 4 последователни титли с перфектна аеродинамика, с двигател на Renault, който имаше своите предимства по отношение на консумацията на гъвкавостта. И именно тези качества пък бяха използвани в аеродинамиката. Но истината е, че аеродинамиката беше приоритета, с който Red Bull спечели. Сега, в момента, факт е, че аеродинамиката не е 100% доминираща и не е до такава степен определяща успеха, както беше в близкото минало. Защото Мерцедес печели не само с аеродинамика, но и с аеродинамика, но и с задвижваща система. Тоест, компонентите в задвижването на автомобилите станаха също толкова важни, колкото и аеродинамиката, както и комбинацията между тях. Това е нещо, за което, например, Ферари се бориха много години. Както и Рено. Рено също настояваха за по-голямо значение на задвижващите системи. В крайна сметка, правилата се насочиха в тази посока. А факта, че Мерцедес се справи най-добре и с изграждането на задвижваща система и с изграждане на болида по отношение на аеродинамиката, просто е нещо, което не подлежи на никакъв коментар. Сега, защо, нали, от тук вече идва интереса, можем да се върнем отново към по-интересни сезони от гледна точка на изравняване на силите на автомобилите. Вече определящо за това как може да се изравнят силите, от една страна са някои ограничения в техниката, за да може, винаги е било такава формула, но за да може да се настигне един от отбор от останалите, обикновено се урязват най-силните качества от гледна точка на правилата на водещия екип. Така беше и с Уилямс на времето, и с Макларан, и с Ферари в определен период от историята след доминацията на Шумахер. Така че това го има. За да се стигне обаче, според мен, в съвременната формула 1 отново до някакво изравняване, трябва да има в огромна степен изравняване на възможностите на самите отбори да се борят. Защото Red Bull спечели с аеродинамика, но за да се стигне до тази аеродинамика бяха вложени колосални средства. Mercedes вложиха примерно приблизително два пъти повече ресурси от Renault в развитието на сегашните задвижващи системи. Ако трябва да търсим някакъв ключ, той според мен, пак се връщам на тази тема, коментирали сме 100 пъти, може би вече, но трябва да има именно възможност за това равновесие в спорта. Как ще бъде постигнато е съвсем друга тема, много трудна, много сложна от гледна точка на дали трябва да се наложат ограничения, дали пък не трябва да бъде
абсолютно освободено от всякакви ограничения развитието в формулата и всеки да търси със своите ресурси, със своите възможности, път към постигането на успеха, но тогава трябва да бъдат разрешени тестовете, трябва да бъдат разрешени различните типове гуми и да се върнем към една Формула 1 от преди 30 години, 40 години дори. Тогава намираш производител на гуми, той ти дава някакви страшни гуми, отиваш, състезава се, измисляш аеродинамично решение, по-високи крила, по-ниски крила, да, пак има някакви параметри, но те са много условни. Измисляш един тип задвижваща система, имаш турбодвигатели, също двигатели с атмосферно пълнене. Просто много са опциите, но света е различен, всичко е различно, парите са колосални и трябва действително това, което те и правят, опитват се и това, което и Алибабена каза, трябва по някакъв начин да се намери път, по който да се опитваме да направим спорта по-интересен от гледна точка на изравняване на силите, защото това е проблема, не е в шума на двигателите, в гумите, в ширината, в височината и така нататък. Проблема е в изравняването на силите. Всички говорят за Гран-при на Унгария, защото там имаше неочаквани резултати и освен тях имаше едно прекрасно представяне на Ферари като скорост, което беше обнадеждаващо. Това е. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.